международен турнир по спортни танци за Купа Бургас 2014. Надявам се и с вашите аплодисменти да вдъхновите изпълнението на тези малки деца. Не за нещо друго. Някои от тях са само на 4-5 години и за първи път се изправят на голямата сцена. Повярвайте ми, те имат нужда от вашите аплодисменти. Дайте им го от сърце, нека да видим техните изпълнения. Напомням ви, че аплодисментите не са забранени. Нека днес да дадем